Аз си мислех, че наркотици ще ме направят високорус и много готин, което то не става така, живота не е така. Аз бях на ръба. Нямах нещо пред мен, което да ме дърпа, да ме води, да ме надъхва да продължа напред. Аз се застана на моста, трича се по нощта и се чувствам ужасно. Тегло ми е, гадно ми е, студено ми е, насмъркан съм, пиян съм. Какво ли не се сещаш? Ние живеем един миг в тази безкрайна вселена. Просто разбрах защо съм в Лондон. И в един миг всичко това си го спомнях, си казах, бе, Краси, ти за какво направи де факто всичко това? Ти трябва да си искрен със себе си. Знам, че не се харесвам, знам, че не се понасям. Единствен вариант аз да се променя като визия, като човек, като мислене. Аз от там нататъка, като изтрезнях и като се оправих на другия ден, аз отидох в първия фитнес. Казах, оставам наркотици, цигари, алкохол, какво ли не. И ги оставих. Виждах тази промяна, исках тази промяна. 7 дни в седмица тичах. 7 дни. И аз тази абстиненция изкарах тичайки към нещо ново, към нещо различно, към нещо, което не може да те убие. Ти веднъж повярваш ли в себе си, няма какво да се бори. Какво може да ми се случи, за да ме пребори? Няма такова нещо. Проблема е това, че не си мърдат газа хората. Станеш ли веднъж, бъдеш ли активен, това е изцелението. Каквото и да искаш, ти трябва първо да знаеш защо го правиш. И ако ти не си сигурен защо го правиш, ти много бързо се откажеш. Преди ти да си напълнил своята чаша, ти не можеш да отлезеш на някой жаден, който е жаден. В момента има много жадни души и те слушат хора, които не са си напълнили чашите. За да отидеш там, където не си бил, ти трябва да направиш нещо, което не си правил до сега. Когато аз ти дам нещо веднага, ти не знаеш какво е загуба. А не знаеш какво е загуба, това ще убие. Ти няма как да научиш за себе си, когато всичко ти е дадено е така. Ти научаваш, когато се биеш за нещо, когато се бориш за нещо, когато чакаш то да стане. Всеки път, когато ти паднеш и справиш ли се, ти си вече успешен. Това е. Да правиш нещо за някой друг, искайки да помагаш и да помогнеш този човек или хора да се развиват, това е смисъл на живота.